Здравейте, аз съм Краси и това е моят канал. Днес ще ви поговоря за една книга, която си мислех, че ще бъде една от най-любимите ми книги ever. Започваме странно, а? Да. Днес ще ви поговоря за книгата «Да убиеш кралство» на Александра Кристо, издавана в България от издателство Orange Books. Започвам с това, че искам да благодаря много на Сафи Деси, че ми предоставиха копие за ревю. И тук е момента, в който искам да ви кажа, че преводач на текста е Гергана Минкова, редактор е Габриела Кожухарова, коректор е Анелия Иванова, а корицата е дело на Ангел Стаматов и човеко. Тая корица е мега убийствено яка. Показвам ви оригиналната корица, която не е моята корица. Но това... Александра Кристо трябва да вземе тази корица и да преиздаде книгата си. Не знам колко... в колко държави е преведена, но навсякъде трябва да е с тая корица. Тая корица е една от най-любимите ми корици ever. Защото е мрачна, защото е силна и защото контраста е толкова як, че просто не мога да ви го пиша. Книгата е от 440 страници и на мен първите 420 ми отвяха главата. Сюжета в книгата е такъв, че имаме сблъсък на Ариел малката русалка с карибски пирати. Имаме толкова много различни герои, които влизат в книгата. Толкова много различни места. Авторката създава един много пълнокръвен свят, мога да кажа, който се състои от Великия океан и стоте държави. В Да убиеш кралство ние се запознаваме с две истории. Историята на Лира, която е сирена и е дъщеря на морската кралица, и историята на Елиан, който е кралски принц, обаче не иска да бъде крал. Иска да бъде пират и иска да бъде най-върховният убиец на сирени. Историята се гледа от тези две гледни точки и на мен това супер много ми хареса. Първото изречение, нещо, което много рядко си позволявам да правя на канала, е да ви чета части от текста. Но първата глава започва със следното изречение. Имам сърце за всяка година, през която съм била жива. Тук ни става ясно, че сирените не са ония малки готини рибоподобни същественца, които си решат косата с вилица, а са си убийци. Какво по-яко от това? Митът за сирените, според мен, е преразказан по много готин начин, като авторката добавя това, че всяка една сирена колекционира сърца. Но главната ни героиня Лира не е обикновена сирена. Демек, тя не колекционира сърцата на обикновени хора. Тя е бъдещата кралица на морското дъно и на океаните и на дещо има вода и решава, че тя ще колекционира благороднически сърца. Демек, тя ще гътва всяка година по един принц, крал, кралица или там кот Доди. Ето тук прескачаме към принца. Принца пък на свой ред е решил, че иска да се отърве от всяка една сирена. Нещо, което ми харесва в образа на принца, а също така и в образа на Лира, е, че и двамата са наясно с това, че те са убийци. И има едни такива вътрешни монолози, които водят и които и двамата си задават въпроса дали един убиец може да бъде добър. В книгата има супер много екшън, малка доза романтика, което на мен супер много ми харесва, много задкулисни игри, много политически интриги, много различни места, на които се развива действието.
И, абе, според мене авторката си е свършила много добре работата до страница 420. Както казах, 95% от книгата са божествено яки и аз до последно си мислех, че може би това ще бъде една от най-любимите ми книги през 2020 година. Но за жалост, авторката е решила, според мен, да прецака всичко на финала. Няма да спойлвам нищо свързано с финала, но мога да кажа, че ако беше по-различен финала, книгата щеше да бъде мега яка. Сега е просто добра. Мога да кажа, че в първите 420 страници, които аз само тях ще разглеждам докато говоря и само за тях ще се сещам докато говоря за тази книга, авторката е изградила така нещата, както може би аз искам, ако съм автор, да изграждам и сюжети, и персонажи, и всичко. Книжката е по-мрачна, както казах, няма романтика и е нещо, което... Абе, изкефи си ме. И естествено, и главната причина, между другото, поради която аз исках много да прочета книгата, е корицата. За пореден път споменавам, тая корица е мега яка. Май това е всичко, което искам да ви кажа. Имаме сирена убиец, принц убиец, много пътешествия, драма, задкулисни игри, много романтика и готино изградени персонажи. Това е. Какво повече да искаш от една книга? А сега е време да ви казвам чао. И ако това видео ви е харесало, дайте му палче нагоре. А ако не, палче надолу. Няма никакво значение. Важното е да се чете. И, абе, мога да ви кажа, че тая книга ме накара да седна и да препрочета една трилогия, която на мен много ми харесва. Коя е тя? Ще разберете скоро. Чао! Ще се видим в следващото видео.